Добре дошъл в моя канал! Аз съм Гергана Радович, холистичен терапевт, специалист по съня и автор. През годините съм помогнала на много хора да подобрят качеството на своя сън, да се радват на повече енергия и да разберат по-добре своите сънища. Днес ще ти разкажа за това, което научих за интерпретацията на сънищата от клиничните изследвания и от моята практика с клиенти. Защо сънуваме? В последните десетилетия науката за сънищата се разви значително. От неврологична гледна точка, сънищата настъпват основно по време на фазата на REM съня и са важни по няколко причини. Първо, те ни помагат да обработим и консолидираме спомените. Нощем умът сортира преживяванията от деня, решавайки кои да съхрани в дълготрайната памет и кои да изтрие. И второто, и вероятно по-важното за нас днес е, че сънищата служат като център за обработване на емоциите. Точно тук се проявява и тяхната терапевтична сила. Мисли за сънищата си като за съобщение от твоето подсъзнание, части от теб, за които не си даваш сметка през деня.